Наша прародина били великите планини, из които изгрява Тангра. До небето върхове, над облаците гранит, а върху гранита градища. Ще рече било е на години път от тука. България е била много пъти и на много места. Колко малко кръв има върху жертвеника. Нима Тангра желая нашия свършек. Към три от земните посоки: север, запад, юг. Тангра ти повелява да разстроиш българите, според най-големите им племена, и да ги отпратиш на където той сочи. Българите трябва да намерят нова земя. Където и да ви отвеят световните витрища, да не забравяйте, че сте жива част от едно цяло – България. Закона е против твоята женитба с пагане. Кой закон ми запрещава да взема най-личната жена от племето? Забрави ли Ориги какво следва от това по прастария закон на българите? Щом открием съвършен подарби помежду си, нямаме право да го държим в несъвършения нас свят. Длъжни сме да го отпратим при Тангра, за да му служи отблизо. Тя е родена за Тангра. Не гневи Тангра и Виги. Беда ще сполети народа ни. Най-личната жена от племето още днес трябва да се опъти към Тангра. Такъв е закона. С какво ще ме увериш, че Тангра иска пагане? Люде! Тангра ви благодари! Радостни сме, Юиги, че изпълнихме волята ти да те задумим. Може и да не ми казвате коя ще бъде жена ми. Все едно ще я взема. Не е все едно, а най-доброто. Избрахме ти еднишката дъщеря на колобара наш. Понеже аз ти я предадох точно, дъщеря ми ще живее като честита и плодовита ханка. Той никога няма да забрави пагане. Пагане е при Тангра. Тук на земята само Кана Буила колобара може да говори с Тангра. И всеки е длъжен да го слуша.
ханът. Влез да се простиш, Чернике. Свърши се с вашите подвизи из Скития! В какво искате да се превърнем, българи? В едно от неизброимите племена, дето ги храни бран и грабеж. Не такъв бе народът на Велика България. Българи! Днес аз за всякога преминавам голямата река. Вие имате сърца и ще последвате своя хан. И запомнете ханската ми дума. Народ без държава е обречен да изчезне. Тангра ще закриля този последен скок на конете ни. Отвъд ни чака война, но чака ни и земя. Тази земя ще остане наша завинаги. Можем! Бойци на империята и на Христа! Днес е вододел в ориста на народа ни.
Спрете! Слава на Тангра. Преди години великият хан Кубрат повели българите да намерят нова родина. Вие изпълнихте неговата воля. Аз, хан Аспарух, обявявам тази земя за държава на българите.